В мача срещу Черно море грешка тук. Има ли нарушение срещу Бьорн Йонсен? Не. На практика непосредствено пред наказателното поле. По-скоро изглежда така, сякаш наистина има нарушение тук. Не прецени полета на топката. Герджев, една грешка на младостта, от която централният бранител сигурно можеше да удари. Тогава обаче Кристиан Малинов не избра най-вярното продължение. Още една грешка, този път на Козмин Моци. И след това много агресивно влизане в краката на Арсенио. Той е оставено без последствия от Таско. Минев. Петрус Бумал лежи на тревата. Играта обаче продължава. Изстрел на Клаудио Кешеро. Никакви проблеми за Винисиус. Опасно изглеждаше това, което Козмин Моци направи. Но ми се струва, че по-сериозното влизане бе преди това начинът, по който срещу 17. Идват успехите с Заритък много груши това, което Козмин Моци направи. Но ми се струва, че по-сериозното влизане бе преди това начинът, което Козмин Моци направи. Но ми се струва, че по-сериозното влизане бе преди това начинът. Такова обаче бе решението на Таско Тасков, а тук Бьорн Йонсен дори да бе... Баланса и на Клаудио Кешеро. Агресивното. Топката е насочена към Бьорн Йонсен, който успя да я продължи с глава. Сблъсък между коче на най-вероятно сега ще бъде извършена промяната. Човекът, който ще напусне терена за Ритък, ще бъде Бьорн Марс Йонсен. Най-опасният нападател. Едно центриране на Никола Колев. Този път Светелин Чунчуков стигна до топката. Нарушението е на Рафа Перес. А тук много лошо изрита Хенри Рохас Марселиньо. И сега се сблъска с Козмин Моци. Много се нажи обстановката на терена след това влизане на Хенри Рохас, който искаше да забави играта, да не позволи на Лудогореца да изпълни статичното положение. Козмин Моци е най-деен в търсенето на справедливост. Лудогорец обаче не печели много от това забавяне на играта. Нека видим още веднъж това, което стана. Тук бе отсъдено нарушение на Рафа Перес срещу Марселиньо. Опита се Марселиньо да вземе топката, да му я даде Хенри Рохас. Какво ще реши тук Таско Тасков? Начинът обаче, по който Рохас ритна Марселиньо, струва ми се, че трябва да донесе много по-тежка санкция. Продължаваме да чакаме отсъждането на Таско Тасков, неговото решение, неговата трактовка на това, което се случи. Жълт картон за Натанел, жълт картон